Предишните скорости на Митко. Настрани, да. За първ път ги анбоксвам и мисля, че така сега това е кутийката. От кутийката още една кутийка. Добре. Какво има вътре? Какво има вътре? Изненада. Капачета. Тук QR кодове. Какво е компактно? Кабачи. USB кабелче. Интересно. Един брой команда. Добре се натиска. Това на сигнал, че Има, но дървочето не сме го събудили. Снимам. Какво е това? Завърти да видим от всекъде. Яко е. Махни, да. Красота. Добре. Стига за сега. Там се зарежда.